Резултатите от изборите са ясни. Пожелаваме на всички политически сили след 12 години управление да имат подобни резултати. Те на три поредни избора. Ако погледнете резултатите в Стара забора, ще видите, че те се запазват като относителна тежест. Няма как, когато една политическа сила е била водеща в държавното управление толкова години, тя да не е допуснала грешки, тя да не се изкъбила малко или повече, през нашите лица са гледани проблемите, както решените, така и нерешените. Сигурно ни не сме успели да удовлетворим очакванията на част от нашите съграждани, но ГЕРБ през тези години беше, беше символ на отговорното и градивно държавно управление. Това са годините, през които в най-голяма степен които се направи най-много, изградиха се най-много неща, години на положително економическо развитие, колкото и сега с говорени, с метологеми, да се опитат да ни създадат паралелна реалност. Има си ясни индикатори, ясни данни числа, които се вижда, че през последните години в България нарасна брутния вътрешен продукт, нараснаха доходите, построиха се множество неща, извършиха се промени и реформи, нещо, за което ни критикуват, че не са направени реформи в много сфери. Напротив, ще ви дам пример. Образованието няма сегмент на системата, който да не е реформиран през последните години. Възстановихме толкова много неща в образованието, които бяха заличени 90-те години, когато държавата фалира. За съжаление, една голяма част от нашите съграждани не помнят, по-младите, не помнят случаите на корупция по време на тройната коалиция, не помнят фалита на държавата през 90-те години. Но това е демокрацията. Са, изборните резултати са факт. ГЕРБ очевидно ще бъде опозиция. Ние ще бъдем преди всичко силна опозиция. Мисля, че България, българския политически живот има нужда от силна опозиция. Разбира се, ще бъдем конструктивни, особено когато трябва да се надгражда направеното до тук. Ако нашите опоненти започнат да отричат, няма как да бъдем конструктивни. Очевидно, добрите градивните неща, ето ще ви дам пак пример с образованието, всичко, което е започнато, то трябва да продължим. Те могат да намерят по-ефективни начини, инструменти да го реализират, но не може да се откажем от най-важните политики, като това да направим да преход към компетентности и функционалност на знанията, сигурно могат да направят по-добри учебни програми. Като това да обхванем и да задържим всяко едно дете в системата. Сигурно могат да направят по-добра организация на работа на институциите, това да се случи. А, с, като това да приобщим и подкрепим всяко едно дете. Но ако решат да правят системата изключваща, а не приобщаваща, то тогава естествено ще бъдем против. Имаме, разбира се, опасение, че антигерб риториката ще продължи и занапред. Репресиите ще продължат занапред. Защото новото управляващо мнозинство има много малка спойка помежду си, освен желанието да бъдат заедно в властта. Те нямат много общи неща. Сега, разбира се, ще ни демонстрират, че имат голямо сходство на програмите, но гледате нашата програма, с нас имат още по-голямо сходство. А, така че това всичко е за камуфлаж за целите на продукцията, филмовата продукция. А, това, което ще продължи да ги обединява, е желанието им да елиминират герп от а, политическия живот. През това минава собствения им политически успех. Герб показа, че е голяма, трудна за елиминирани партия и очакваме поради тази причина усилията им да продължат. Това ще бъде лошо, лошо за политиките, лошо за българския политически живот. другата причина да продължат да го правят е, че много скоро ще, ще лъсне неспособността им да се справят с предизвикателствата и кризите, които вече настъпиха. Но тези кризите първо ще изкалират и ще заместват тази невъзможност с паралелна реалност, както и така, с и, с и с продукция. Надявам се, че ще надживе този период. Надявам се, че всичко, което а, се обещавали в предизборните им програми ще бъде, ще бъде водищо. Част от нещата, които слушаме в момента на така наречените преговори, ясно е, че те са само за предпубликата. Зад публиката се водят други разговори, дори с са засечени, как се посреднощ се. А, средно се срещат лидерите на партии от новото управляващо мнозинство. Тези разговори са силно не, не систематизирани, които водят пред публиката и надали това ще бъде това, което ще правят. Всъщност с времето ще го покаже. Не, няма смисъл ние да говорим, а, а, това, което говорихме по отношение на нашите опоненти, от има такъв народ предходните избори, след това се видя, че се случи. Най-добре е хората да сами да го видят и да се убедят. Ние, разбира се, ще останем ангажирани най-вече с местните приоритети, които сме заявили тук. Надявам се да имаме всички народни представители от избиратели избирателен район, единодействие по най-важните теми и предизвикателства за региона. Разбира се, най-важната е бъдещето на комплекса Марица Исток. И то в средносрочното бъдеще, не дългосрочното след 2036-38 или 40-та година, когато ще имаме изчистените крайни технологии, а средносрочното, което ще бъде базирано на междинни технологии и надяваме се силно на запазване, макар и частично, на производството на енергия от въглища, респективно на въгледобива остават и другите приоритети, образованието, технологичното развитие. Убеден съм, че в северната част на областта, долината, в която се казал Павелбания ще се превърне в Ягода, Маглиш ще се превърнат в една от основните туристически дестинации на страната през следващите, следващите години. Всяка една община си има потребности, и всеки един от нас, ако може да помогне на някоя от общините, било с, за развитие на инфраструктурата или друг проблем, ще го направи съм, и, съм, и ангажирани с всичко, което сме говорили в предизборната кампания. Опак казвам, но най-важното е ние да имаме управляващо мнозинство, което е с положителна нагласа. Да да решава проблемите на хората, защото това, което виждаме като синдром от тях през последните месеци, е, че така останаха с впечатлението, че е много по-ефективно да инвестираш усилия в а, изграждане на паралелна реалност, на митове, на изчък, в изчегърквани, в а, говорени, стойки, пози. Те до едно време вървят и се, сигурно дават резултати, но много скоро няма да няма да дадат същите резултати. ГЕРБ е в много добра партийна организационна форма. Доказа го и на тези избори. Слуховите за преждевременната смърт на ГЕРБ са силно преувеличени. Нашите опоненти също обичат да тестират Марк Твен, да перифразират Марк Твен последните месеци Герпе е партията, която е най-сплутена, смея да твърди. Това ще се види следващите месеци. От сравнение с другите партии ще се види, защото много повече конфликти ще имат, когато са в част от управляващото мнозинство. Герде партията, която има най-голям потенциал от хора, Убеден съм, че ще го съхраним този потенциал. Той се вижда и в младежката ни организация. Бъдещето на една партия е това, което е в младежката организация. Разбира се, че ще има и неизбежен процес на подмладяване. Той се случва и поради политически, и поради биологични причини. Герпе партия на... Ще останем символ на градивното начало. Ще запазим идентичността като дясна народна партия, разбира се, основните ни политики ще бъдат базирани на тази идентичност, която и досега сме имали, но една народна партия, знаете, тя е отворена към, това я е отличава, към широк кръг от избиратели. Това е разликата от герб от някои други партии, които са се концентрирали в много по-тесни сегменти. Така че ние ще продължим да работим с всички, всички наши съграждани, да отправяме послания по-точно към всички наши съграждани. Да Разчитаме на подкрепата на всички обществени, обществени и електорални групи.